Търкаляне с цел масаж на напрешния свод. Взимаме малка масажна топка и я поставяме под крака, където е напрешния свод, и претъркалваме плавно и максимално от единия до другият край на напрешния свод. Правим общо 10 претъркалвания навътре и 10 претъркалвания навън. Сменяме с другият крак. Сгъване и разгъване на палеца от коригирана позиция. Взимаме малка масажна топка и я поставяме под напречния свод. Поставяме ластик върху пръстите, с който постигаме коригирана позиция, която е да се изтегля палеца в правилната позиция. Изпълняваме 10 сгъвания и 10 разгъвания на палеца, след което сменяме краката. Изпълнява се в бавно, умерено темпо. Масаж с търкаляне на надлъжния свод. Поставяме ластика, за да изпълним коригираната позиция. Взимаме малка масажна топка, поставяме под крака и с бавни движения масажираме от петата до предната ходилна област. Правим 10 движения с единия крак и сменяме. Правим 10 движения масажиращи с другият крак. Повдигане на пръсти и повдигане на палец с малка масажна топка. Поставяме малката масажна топка на глезените. Разтваряме краката в страни, така че ластика да ни постави палеца в коригирана позиция. Повдигаме палците нагоре, връщаме ги на земята и бавно вдигаме на пръсти. Отпускаме, повдигаме палеца, отпускаме, повдигаме на пръсти. Отпускаме, повдигаме палеца, отпускаме, повдигаме на пръсти. 10 повторения. Масаж на напрешния свод с ластик. Взимаме малка масажна топка, поставяме я под напрешния свод на ходилото. Разтягаме леко ластика и претъркалваме на външната страна на ходилото и на вътрешната. Повтаряме 10 пъти. С единия крак и 10 пъти с другият крак. Поставяме хубаво ластика на външната част, на крайната част на пръстите.